Забелязал съм, че най-голямо удовлетворение човек получава, когато прави нещо не за себе си, ами за другите хора. И това наглед глупаво и самовлюбено занимание, ти да стоиш и да снимаш клипчета, където ходиш, правиш, струваш и показваш един вид, парадираш с нещата, които правиш и търсиш похвала и възклицания и такъв тип положителни емоции от хората, които да те обливат. Всъщност тези ми размисли, които винаги съм ги имал, когато правя подобен тип видеа, изчезват, когато видиш как благодарение на тези развити социални мрежи ти за отрицателно време можеш да достигнеш до стотици или да не кажа хиляди хора, които да са склонни да помогнат, да дарят, да направят и така ти буквално, хайде, не променяш човешки съдби, но със сигурност ги олекотяваш. Има околовоз, където са минвали камиони, трактори и такива работи. И от този околовоз мотора поднаса и Детелин пада с мотора. Удря си главата. Дигай. Не искам, изплува надолу. Айде, мамо, дигай твоите ръчички като мамо. Йордан не е искал да извика линейка и докарва Детелин тук. И го вкарват в стаята, в неговата, да легне, да си почине. И идва Йордан тук при мене в стаята и ми каза: не мом да крием, ще ти кажа, вика, Детелин падна с мотора. И аз веднага рипнах тук от спалната, станах и отидох и гледам Детелин не диша. Нито мърда, нито диша въобще. От лявата страна от ухото му изтекла някаква течност. Ликвор. Веднага го качваме в колата на Йордан и при качването Йордан, без да иска, сега не е нарочно, но от бързината явно, му удря главата още веднъж в ръба на вратата на колата. Закарваме го в спешното, от спешното веднага му го слагат хората, нали, да го укрепят врата тук, на носилката, и дойде полиция, арестуваха Йордан, нали, взеха му мотора и ние тръгнахме за Пловдив. Линейката тръгна за Пловдив. Той като види хора, някой път прави номера. Там вече като го оперира, той е бил в пълна кома. На 8-я ден ми го качват горе в неврохирургия на 12-ти етаж. И казаха, че му дават 3% живот, че Детелин няма да живее, Детелин ще умре. Сега до 27 става една година, ние си го прибрахме вкъщи, те го изписаха оттам и започнах аз своеволно лечение, аз да го лекувам. От болницата го изписаха с черепно-мозъчна травма, 2 операции, 3 инсулта има получени, но ето 11 месеца след това моето дете се възстановява бавно, нали, с много мъка, с много грижи, с много лекарства, които лекарства взимаме и от чужбина, които ги няма тук, нали, и слава на Бога, казвам, моето дете има шанс да се възстанови. Взе да движи ръчички, да яде през устата, събуди се, нали, вече е в кондиция, познавани. За момента не планираме ние да ходим лично да предаваме някакви неща, но това потенциално би могло да се промени. Както виждате, историята е напълно истинска, не са някакви измамници и мошенници, тъй като и такива са се опитвали да се свързват, когато виждат, че обръщаме внимание и се опитваме да помагаме на нуждаещи се хора. Наш приятел на наш познат, на наш приятел отиде на място, видя, увери се, ако репортажа за БНТ не е достатъчно като потвърждение, има човек, който е бил там на място и е видял за какво става въпрос и че всичко е абсолютно реално и има нужда от помощ това семейство. В описанието под видеото ще видите всичките лекарства, от които Детелин има нужда. Ще видите банковата сметка на бащата на Детелин. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube, да ни последвате в TikTok,
в Instagram, в Facebook, така че да станете част от нашата общност и да можем заедно да извършваме все по-големи и по-големи подвизи. Благодаря за вниманието!